Здравейте! Ето че е факт. Новото колело. Не издържах. Много ме питаха дали ще взема отново колело. Ето, факт е новото колело. YT GFC 29 алуминиево Core 2. Синьо се взех. Така ми харесва. Черното не е моят цвет. Просто това синьо много ми хареса. И наскоро много се заребих от много давача, но просто с този биjaч с стария не се получават много работи и е прекалено малък. XS рамка и реших да си взема това колело. Ще го сгубим. Надявам се и да направим едно каране, само че нямам обувки за клипс. Имам педали, но обувки нямам. Не знам как ще се случат нещата. Ще покарам флат, но ще го тестваме задължително, защото ми е много мерак. Не знам. Не бях си в този скоро това чувство. И не изневерявам на марката. Отново YT. И да, ще включим одобрението. Ще му направим един пак опън. Yes. Само че GoPro ще го оставя на страна и ще действам. Много да. Очите знаят. Топбокс. Има някаква нова тази кутийка. На предишните колела ги нямах такава кутийка. Нека проверим това. Охо, бутилка. И аз мисля, че са свършени. Това е много яко. Тази бутилка е брутална със стойка. Исках си поръчвам такава бутилка, но нямаше налична и не пише никъде, че идва колелото с такава бутилка. Много топ. Така, следващото е кутията на YT Mi First, който е така малко демич има. Който се е поръчвал такова YT. Изобщо, който се е поръчвал на марката YT, знае, че тези кутийки са много яки, защото първо, че идват с много яки графики. Идват с 1 тон литература. Доста са променили кутийката. Да. Нека да я погледнем. Какво има в тази кутийка? Помпа за шок. Секунда са. Така. Помпа за шок. Има 600 грама. Помпата е по-различна вече. А, това е помпа! Помпа за шок и за вилка. Помпа. 600 грама. А тук какво е? Това е много яко. Ключи да държа на YT. Много яко наистина. Много яко. Следват бруталните стикерчета на YT. Много яко.
Ето го и колелцето, вече е сглобено. В момента е 10 часа вечерта. Изкарахме го да го видим как работи. Изобщо как се представя. Значи колелото за тези, които не знаете, YT GFC 29 е цяло, не е мулет. Алуминиева рамка, L размер. 23 или 24 се води модела. Отпред имаме Fox 36 Performance RC. Тук имаме Fox Volt Hicks. GHX обтегач имаме, 12 скорости. GHX курбели, малет ендуро. Спирачките са Котар. Има фарче, защото вече съм пенсионер. И стопче. Кормилото е Рентал. Каплите са DT Swiss M1900. Малко е тъмно. Сменена лампа. Гумите са DHR 2 и DHF. Колчето и издалката са SG. Има дроперче. И естествено бутилка. Пенсионерска работа. Като цяло колелцето е много добре. Много ми харесва. Вземам го с цел да се карам от време на време. Да се въртя. Надявам се, че ще има възможност и тези дни да го пробваме на дере. И това е от клипчето. Кратко. Взех си отново колело. Много хора ме питаха дали ще си взема. Ето взех си. Не изневерих на марката. Просто цена и качество, за мен това е марката. Ако искате още клипове с колело и ако искате изобщо някакви клипове да правя, защото с колелото ще е малко трудно, вече не карам по пътеките, но ако искате някакви клипове с колело да пробвам да направя, може да ударите по един лайк и да ме подкрепите, да знам, че ви харесва такива клипове, изобщо с колелото, защото канала беше създаден главно с клипове за колело. Вече доста клипове с мотори качвам, защото това ми е главното занимание. И да, колелцето е много хубаво, доволен съм. И ако искате наистина още нещо свързано с колелета, пишете едно коментарче и да, до скоро.